Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега да видим какво ще открием днес. Как децата говореха преди? Това е доста голяма жега. Мисля, че е време да си изкъпя, защото имам неприятна миризма. Най-добре, брате! А, шева, майка му шева, това слънце шева. Ей, трябва хоро, тегля един душ, че лепа на путка. Шумева, майката шумева. Лева, моля! Научавам нови изрази. Лоу. Гайз, я. Ало! Май, жена му е на телефона. А той се прави чебачка с колегата. В същото време си пива бая биричка, като гледам. Много оста празни чаш има. Ах ти, хитрецо! Кейзер с температура от 70 градуса е новата атракция в центъра на София. Топлофикация София ЕАД обяви, че атракциона е безплатен. Аз искам така дружелюбно да питам от ВК-то Дупница, кога ще оправят онази дупка в моят квартал. Хубаво изрязаха асфалта, оправиха си проблема, но не и дупката след това. Няколко пъти вече щяха да ме ударят, защото аз не ща да влизам в тази 20 см дупка, която е точно до завой. И то една от колите беше патрулка, която щеше да ме удари и изгледа доста криво. Е, съжалявам, ама аз няма да ви влизам в дупките, дето вие сте си създали и не сте ги оправили след това. Не знам как е ВК-то във вашият град, обаче в моя, където минат, просто не прощават. Навсякъде си остават разкопано. И това наистина почва да ме напряга адски много. Така, перфектният пранк не съществува. Този му мери лицето, след което от лицето... О, не! О, не! Братле, бягай! Това заболя. Помощ! Някой му влиза в апартамента! Гадем! Тази мелодия от коя игра беше, бе? Мале... Не мога да се сетя, обаче съм сигурен, че съм я играл. Когато си на 38, сам, но имаш куче на име Орео. Кучето му помага за ремонта на това ремарке или кола, не знам какво е. Най-ужасните ни подстрижки. Какво стана? Но! Дори не го довърши! Гадеам! Пича прилича на индианец! What the fuck, брат? Вие сте ненормални! Планът беше да направят дръг тест 5000. Да, но какво е станало? А не да почна аз да ги правя. Опа! Между другото, аз съм я разказвал тази история, но нека я разкажа пак. Спират ме една вечер, докато се прибирам от София. И то даже беше от дискотека, доста късно вечер. Полицая, нали, иска да ми направи тест за алкохол и след което за наркотици. Като такъв не ми беше правен до сега. Духах там на дрегера, нищо не показа, разбира се, и тръгнахме към колата да ми прави това за наркотиците. И почва да ми обяснява някакви работи. И докато стигнем до колата, той пича се отказа да ми прави теста, каза ми да почна да пия и да си тръгвам. Е, такива готини полицаи ме кефят, докато някои са големи сухари. Седемте козлета и майка им, която много обичала да ходи на пазар за чушки. Какво е объркала? И измислила парола, като излиза. Лапам чушки. И ходила на пазар за чушки. И идва Кумчо Вълчо, обаче не знае паролата. А така, един, не може да ги изяде. Без успех. Обаче Кума Лиса чува паролата и му казва: Кумчо Вълчо, паролата е лапам чушки. И той отива щастлив и тропа на вратата. Козленца, лапам чушки. И отвътре се чува: лапай ми ку**. Днес сме за шпионка. Седемте козлета и майка им. Е, това беше много добро. България. Това е чизбургер. Обаче, помни, това беше 2 паунда.
Как е тройният чизбургер? Те 11, не 40. Ей, какво нещо? Такова? Пилешки бургер. Мале, мале. Добре, избери си. Аз избрах за Макдоналдс. Да, общо взето на такива фастфуд заведения, аз под 30 лева не мога да се наям. А пък с 30 лева на друго място, да не казвам. Няма да мога да изям и половината сигурно. Ах ли ти, слушаш ли ме, видиш ли на колко място съм те довел? Черния кошмар е заминал. Сам няма да влизаш да те не пресече водата, чули? Гледай какво е красиво. Минус една патрулка. Слушаш... Няма начин. Това ще влезе през това. Дали бе? Даже са затворени очи. Я да го видим. Раз, два! Уля-ля! Каква изненада! Като котка е! Сопрем! Няма да се пресня за парите. Ние не сме толкова за парите. Ние искаме да свършим работата да е хубаво. Пък парите ще се оправим за теб. Айде, ага. Ай. Сега ще седне да пие кафенце, да яде. Същай на от сте. Айде, майсторе! Кой ги е правил преди мен тези работи? Кой? Кой ги е правил преди мене тия работи? Питам, кой ги е правил преди мене тия плочки? Това не трябва да е така, не трябва за да е ремонт, така, това нещо. Колко работа ми отваря още? Айде... Обади се на тоя, който ги е правил, да дойде той да се занимава. Ще ги оправим, ще ги оправим. Няма да се пресняваш, няма да се пресняваш. Мале, това колко съм го чувал. Нищо не е направил, нищо го направим да свети. Значи изобщо няма да е така, както преди е правилно. Тук едната плочица ти е 1000 лева. Значи 1000 лева ти е едната. Скъпо 20? Ли? Как ще е скъпо това? Ние работим толкова евтино, ние... Виж, при нас не е важно, разбираш, при нас е важно да го направим като трябва. Пък парите, когато ги дадеш, изобщо до 2-3 дена трябва да си ги дал, защото идваме и къртим всичко, разбираш. 1000 лева е едната плочка. Тук имаме към 50-60 плочки, горе-долу... Един апартамент. Някъде ще трябва да изтеглиш горе-долу кредит, че нещо да направиш, защото... Най-добре. Сам може да се изплатиш. Някакво стол, че нещо имаш ли да седна, че направо ти казвам кръста от тук 3-4 дена мрежи, ама... А, мерси, да седна. Те ще работят сигурно цял месец. По една плочка на ден. Коя е това? Коя е това? Ба, твоята майка. Това само ластика на газе ми остана. Мале, оттрепа детето. Направо му пръст на главата. Хайде на моренце. Човек, какво правиш? Много добре знаеш за тайната ми. Ох, човек, спре да се филмираш, ти не си русалка! Аз съм Рики от H2O, между другото тя беше най-яката. Хайде! Отива да плува момичето. Когато се прибереш пиян на куче в 3 сутринта и нахраниш котката преди да си легнеш. Мяу, мяу! Добре, че не си я гушнал, че може да заболи малко повече. Приятели, комшийката току-що мина с пепси, викам комшо, дай... Те са две. Ей, бърках, чакай, почва от начало. Приятели, комшийката мина с две пепси, то обаче тя комшийката богата, работи във Франция. Викам комшо, дай едно пепси на нас. Вика, на. Викам, Господ, здраве да ти дава. А ти седно и Диленджи си искам, бъд бети клипи кера. Кво? Кой речи? Викам, мерси да си жива и здрава. Викам много пари да изкараш във Франция, защото тя работи във Франция с мъжа си. Така че това е една почерпка от нея за нас, да сме живи и здрави и те, и ние, и ви. Пък аз ще пия, вие гледайте. Али, и още да черпава, нали? Приятели, искам превод на той, дето каза. Първа среща! Хайде, заповядай! Качвай се тук в Мерцедеса. Какво стана, Миричка? Добре, ти как си? Супер. Па е такова. Виждаш ли, бе, браус? На скъпото! И стори снима даже! Къде ще ходим? Е, къде ще ходим? Хайде на някой ресторан да вечераме. А, на ресторан да ходим да вечераме. Айде първо сложи кола на чепилка. Кевин на очилата на Джак Даниелс. Виждаш кола вредето? По ресторанти ще ходим. Ви си тия работи, бе? Добре. На фастфуд. Нали? Щяхме да се разхождаме. Охо, тук ще има... Разхождаме. Искаш ли да едем някъде другаде? Поплаши се, май! Ай, тръгнаха в квартала. Дай да отидем да заредим колата направо. Ей, викам вкъщи ще я вкара. Тя ли ще плати за горивото? Ти, докара с шапка. Защото е батка. А, така, защото ме е ляк. Може да след ме ядеш? То прическата е то. А, е, после ще надеш. Кара го да плаща. Гледай отгоре, брат. Газ, да.
Ти задръж ресото. Догоре газ, ле, ле. Ма някак ги уби. Чакай, че ми звъни телефона. Аха. Ао. Ао, да, чакай, чакай. Чак, работа порадна му излезе. Добре. Да. Не се получи с мацката и... Сега ще отпраши. А, това е другата жена. С приятели съм, вика. А, баща му. Колата е на баща му. Ей, браво са. Ей, ми. Замина цялата работа. Нищо не направи маняка. Какво имаме тук? Мале! Ей, така става, като играеш бейсбол вкъщи. Сега ще има с бухалката по главата ти. Бягай! Бягай докато можеш! Мали, мали, мали... Нервна криза. Когато носиш кожен панталон на пазалката... Оу, това няма свърши добре. Вай, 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 вай. 1000 IQ. Така, група тиктокъри отвънка си танцуват, доколкото виждам и сега ще ги изненадат. Ха! Изненада! Заебаха и телефон и всичко, опа, взеха го. Хвана ги срам. Какво ще е според вас? Еми, аз... Грил! Момичи! Пили на грил! Това е фотовчетка, това е тървай. Добре, че знам английския. Какво ще е според вас? Аз! С нощи пили, тя! Не! Също тя! Опа! Нещо не мога хване правата ми се струва. Сега, за какво гледа? О, не. Мали! Беги, приятел, че ще има глава. И какво разбрах, че парата при тебе пръщи от джоба? Излиш с мистериозния тарикат. Да, боди каунта ми е едно. Слушай, кучето. Кой стана на момичето, бе? Ще си тръгвам. Където. Нищо вече тук не ме задържа. Свалил съм те и повече няма какво да стане. Ехе! Слушай, мога да ти звънна пак, мога да не ти звънна пак да се видим. Тарикат! Свиквай. Нещо го препсува набързо. Абе, наши какво бе? Пусна детските пестички. Наши какво бе, не съм ги вързал. А, изложи се. Не съм ги вързал към Bluetooth, слушалките не ги бех вързал. Чакво се развега това видео. И слушалката си заряза. При тебе. Е, pull it, pull your tongue. Ауч. Okay. Това винаги ме е било страх. Okay, hold on. Okay, hold on. Оле, яко е замръзнало. We need the water. Рип, братле. Okay, leave it. Черевне. О, миличкото. Йоу, йоу, какво става? Пичо е тук, сме готините деца навънка, 8 и 10 часа и... И някой идва отзад. Бат, това е Сънчо, идва от горица, бате! Почвай да бегаш! О, той те е настигнал! Сънчо, какво правиш тук? Скивали колко часа ти, бе? 8 и 15. Добре, да 15, спинкаш. Да. Ти знаеш, аз къде идвам? Не. Идвам от горица, мой кемче, знаеш, че идвам? Не. Идвам ти кака лека нос. Ма аз тук само малко Бростарс. Айде да спиш, бе! Никакъв Бростарс, маняк. Топ 3 неща, които един чернокош не трябва да казва. Номер 1. Да седнем като бели хора. Номер 2. Черен си ви пред очите. Номер 3. Бели пари за черни дни. Добре, добре, добре. Сякаш приятелката си няколко часа да се оправи и чуеш този звук. Най-после, брат. Готова е. Само Дарон не се връща да оправя нещо друго, че... Аз съм циганка и разбира се, че това видео няма да ти хареса. Ай да видим пък. Аз съм циганка и разбира се, че най-голямата ми мечта е на 35 да стана баба. Йехе! Аз съм циганка и разбира се, че не се съобразявам с никого. Мите, аля Катео, але, върни се, няма да ода се тебе като луна, върни се! Нали? Работа ли?
Аз съм циганка и разбира се, че най-лошото нещо, което може да ми се случи, е да започна работа. Кажи сега за помощите. Изобщо ли иска така, помощи ще взима. Аз съм циганка и разбира се, че си вземам всичко безплатно. Аз съм едно безплатно, ела тук. Такива като вас си писна вече. И почва да бегам. Аз съм циганка и разбира се, че любимият ми метал е желязото. Много ясно. Мали, помислих, че ще го кърти. Аз съм циганка и разбира се, че мога да ти гледам на кафе, на боб, на леща. На всичко. На каквото искаш, како. Виждам голямо любов имаш на сърцето си ти. Извади акцента. Аз съм циганка и разбира се, че току-що те излагах. Това е само твоята представа. Давай, ръки по-дълбоко. Айде, лягай. Сашко. Как? Сашко. На колко си години? Здрасти, Сашко. На колко си бе? На пет. На колко? Пет! Не те чувам, момче. Голямо дете е вече. Какво ще ни изпълниш? Песничка или стихче? Песничка. Какво? Песничка. Айде. Коя? Една. Кой е по-понай? Една. Коя? Една. Когато си готов. Ти си. От Макдоналд хеда фарм, и-я-и-я-о. And on this farm he had a pig, и-я-и-я-о. And a oink-oink here, and a oink-oink there. Here-a-noink, here-a-noink-na-na-na-na-na. Леле, обърна го на ключек. И сега Тони Стораро. Ти казваш. Ей, развикри се. Това и аз съм го пял. Сен, избрахте ли си нещо? Един мандръсен кебаб. За мандръсния кебаб ще трябва да дойдете с мен. Какъв е това кебаб, бе? Много добър избор. Айде там. Къде ми? Е там. Това няма да завърши добре. Нещо друго ще бъде мандръсано, но не и кебапа. Мали ли? Само заради това свинско ще се върне. Ще се върнеш. Добре, избрахте ли си? Глупача е доволен. Това е мега брутална идея. Тример парцал. Идем да си взема тримера. Какво правиш, бе, малък? Това е кана, налей си като хората. Виж. Да те учи ли трябва? Пу! А, така, браво! Това! Мале! Братле, шамар! Трябва да се научи! Няма как иначе! Да не се повтаря, малък! Ама си пива сок, чиначе! Каква наглост само! Здрасти, баща ми, имам два въпроса към теб. Да? Кажи мина. Ами, първият е, ще ми дадеш ли 20 лева? Не. И вторият е, защо не? Мина, айде не ми се прави на интересна, ами кажи какъв е тоя бушон под окото ти, веднага. Бих се. Едни момчета искаха да ми вземат чантата. Кой? Къде? Какви са момчета? Веднага ме звери при тях. Можеш ли ги познаеш, като ги видиш сега? Как ще ги познае, бе, баща ми? Те... Родителите им не могат да ги познаят. Извинявай! Тя ги е счупила от бой. Поръчайте Слави гейски аксесуари, за да получите 10 милиона процента отстъпка за нашите гейски вибратори и снимки на Николай Колев хуя. Хаштаг бон. Той е изкуствен интелект, за какво го ползват? Оня ден видях Кирил Петков да пее тука-тука на Криско. Напиках се от смех на тази песен. Ако не сте го чули, напишете го в YouTube и ще ви излезе. Do you want some ketchup for that? Nah, I'm good. Искаш ли не? Oh man, I'll just put it back in the fridge. Но той яде паста, така ли? Без нищо. I'll play some ketchup. Моля? Този са го завряли в хладилника и се е събрал. И е целият в кетчуп. Тен пасти да яде, а така с истинската радиостанция. Масар, това е бати якото, брат. Радват се. Ти си говорим по локи-токи. Край. Брат, и кой ще предположи, че е 2 без 20 и ние си говорим по локи-токито, което сме откраднали от тате, брат. Което ходи на работа и си говори с колегите да го тепат с крано. Край. Тия пичове са от моя край!
Той е начин на говорене. Ей, ако гледате това видео, искам да ми напишете откъде сте. Бат, тя като кола. Охо! Извинете, господине, какво работите? Хамалин. Хамалин. Той една стига педалите, братва, внимай да не катастрофира само. Извинете, господине, какво работите? Застанал е прав, милия. Хамалин. Днес исках да ям зърнена закуска, но разбрах, че нямам мляко, нямах зърнена закуска, нямах приятели, нямах путки, нямах пари, нямах работа, нямах самочувствие, нямах социален живот, нямах кола, нямах храна, нямах мечти, нямах бъдеще, нямах добре желание за живот. Днес исках да ям зърнена закуска. В крайна сметка, имам същата чиния между другото. Не знам дали някъде във влогове или в TikTok са се виждали, но да, имам абсолютно същите чинии. Тук ли ще спим? С малкия братовчет да на почивка. Много голям креват. Е! Може да скачам. Ами, не знам. По-добре не! Не ли му да кажа на не. Аха. Малко сега ще го чувам. Да си, да. Я съм много пораснал. Е! Не дей, че е гипто картони. Верно. Па! Внимавай да не се удариш! Ето. Удари ли се? Не. Ох. Да викна ли майка ти? Не съм се ударил. Да викна ли майка ти? Удари ли си не много? Не съм се ударил. Всичко е наред. Кво е това? Я дай бързо да вид. Кво е това? Това е играчка. Това е играчка, това? Това ми е инхалатор. Това е инхалатор, вика. Не, няма да ме биеш. Искаш да кажа на майка ти? Не. На колко години си? Чай да преброи, че забрави. На 10 си. На 10. А тръгна. И сега какво правим, маняк малък? Откъде го взе това? Кой ти го продаде? Казвай веднага. Кой е Георги? С него повече няма да излизаш. От другата стая. Искаш ли сега да кажа на майка? Не, не. Няма повече да правим така. Аха. Има вънка пуща, така е дома си играме. Доме си играем. Твой ме? Пича дърпа, бе! Ако ми обещаеш, че повече няма да... Аз ще иска да си играя на площадката. Не може. Аз ще го скрия. Отива в кофата също. Аз ще го скрия. Много бъзни кутин. Момченце, на колко години си ти? Добре, извинявай. Ще кажа на майка ти. Няма повече, хвам си играя. Той ще си вземе, ще си вземе. Няма да остави нещата така. Да. Баща ми, когато се прибирам късно с колата. Това, ако не е она пияна свиня... Е, сега ще му даде за душата. Искате да ми кажете, че има хора, които нямат представа нещата, които ядат колко калории имат. Изяжда цял шоколад без да имат представа, че е 500 калории. Кой научи болния ми мозък да смята всяка една калория, която яде? Кой ме научи да виждам цифра вместо храна? Кой? Еми... Не е хубаво, не го правете. Да, общо взето. Искате да ми кажете... Аз когато има нещо много вкусно, просто да ям калориите и ям, за да не ме заболи сърцето след това. Малкия маняк, който цъка! А? Fortnite! Кумшините ми се оплаква, че само говориш глупости долу пред Бог. А, те си правят тъшак, сигурно. Сигурно! Когато тък му си отслабнала, след първото дете и мъжът сега иска да правите второ. Баш сега. Някой друг път няма ли как? 2090-та, когато роботът от горния етаж си хване гадже. Който знае, знае. Брат, пак се сгуби в този люлин, бе, брат. Аз люлин. А, абе, брат, знаеш ли къде е мегамола, бе? Хо? Мегамола на къде? Това няма свърши добре. Не, бе, брат, идвам за малко. Не, не знае къде е мегамола, бе. Ей, смешник! Направо шутка, чо? Чоле, бе, ти е просто. Брат, брат, трябва да отида до мегамола просто, бе, брат, бе. Чора, бе. Чакай, бе. Не, сега тук застави. Чакай, бе, брат. Чакай, не. И как е изгорял работник? От младост. Смешко, какво правиш тук? Това е квартал ти, бе. Чора, бе, идвайте. Идвайте, идвайте. Това ще му чупат зъбите. Хапте, ще го убия се. Идвай се. Ей, сега моите момчета идват. Не, бе, брат. Не, бе. Не, бе, брат. Бегай. Чакай, бе, брат. Отклон, наляво, надесно, бе. Не, бе, брат. Добре, бе, брат! Ай, пак се почва да бегам. Ката нали да оправила секс мъжа си? Той, искаш ли да поразнообразим малко? Тя разнежена. Уважаеми клиенти, отваряме каса 2. Добре, добре, това ми хареса.
Трябва да спрем да казваме на красивите жени, че са красиви, защото те го знаят, и да започнем да казваме на дебелите, че са дебели, защото те явно не го знаят. Трябва да спрем да казваме на красивите жени, че са красиви. Майко мила, 4000 споделяния почти. Колко ли момичета са получили това видео? Когато си на село и кажеш на баба ти, че ти се яде пилешка супа. Айде, пиленцето замина. Милко, който е на 72 и върти тежки кюбеци. Къде ем? Ще се радвам и аз на 72 да имам тази енергия и да стримвам и все още да снимам. Какво мислите по въпроса? Гледам видеа, на които Милко Калайджиев друса кючети. Кво е това, бе? Има енергия да го прави е в малките часове на нощта. И аз днес разбрах, че Милко Калайджиев е на 72 години. Мисля, че е 72 или е 71. Над 70 години. Аз. На колко си? На 35. Добре. Какво правя? Вечерта в 9. Аз ще малко ще заспа между другото, но... Сънчо. Ето така изглеждам аз. Какво гледам аз на телевизията? Пола. Нещо релаксиращо. Искам на 70 години и аз като Милко Калайджиев да туърсвам на сцена. Но до тогава ще си почивам, защото на 70 години явно ме чака бурен живот. Да, пази си енергията. Аз си лягам след малко. Гледам видеа на Милският крокодил Кроко живее на улица Мусала в квартал Бутонец от един месец. След подаден сигнал, днес общински и държавни власти опитаха да го спасят. Какво стана в тази София, бе? Те ни кажете ли защо отглеждате? Моля ти се. Каква е причината да си отглеждате крокодил? Знаете ли дали е законно? А, не е законно. А знаете ли, че по този начин застрашавате съседите? Кои съседи? Къде виж съседи? Това е частен имот. Ако крокодилът излезе от този леген... Е, ще изведе всички тук. Три да ви покажа моите документи, която госпожа Тонкова твърди, че този имот е нейна. Така спорът за крокодила се превърна в спор за собствеността на имота, в който е оставено животното. А живеещите в района отдавна знаят, че наблизо живее крокодил. Защо да не е страх? Ние си обичаме животното. Нема значение, ако са го учили от дете. Дете, нали? Балканския манталитет, бате! Идват тук и се снимат. Да си играят с него. Да си скъпят с крокодила ли? Ми не мисля, че нормален човек би си скъпал с крокодил. Той е артист, както на Слънчев бряг, както на Созопол. Това е артист. Даже си играе с топката. И в момента е стресиран от тази цялата история. Не е излезъл веднъж да си изпече, а принципно обича да си изпече. Главата му застава на сянка. Целият му комфорт беше развален днес. Тествам Starlink на място без обхват, а именно язовир Белмекен. Аз съм мислил за такова нещо, между другото. Там е чинията. Ай да видим как работи. Вътре е рутера. Speed test. Да видим. Колко ще покажа. И дали си заслужавам. Йехе! Добре, бе! 200 мегабита. Това е скоростта на сваляне. Много добра. И аз така мисля. Топе, някои хора дори на кабел нямат... Скоростта на качване също е важна. Толкова бърз интернет. Също много добра, предостатъчно за всякакъв вид работа. Да, някои неща ще са бавни, но свалянето е добро, определено. Аз съм Иван Скалата, искам да премеря сили с суджука. Да го видим то, какво е суджук. Да го смачкам. Кани го на битка, това ще е интересен двубой. Искам да премеря с него малко сили. Ма той вече тренира, не знам дали знаеш. Добро утро. Добро утро. По-добре и че не ставайте. Продължавайте да се спите. Аз станах. Е, не е нищо особено. Нали? Добро утро. Най-добре се спите. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао. И до утре.